Те представиха 12 конкретни искания към кмета на града. Сред протестиращите бе Филип Филипов, който е загубил своите кучета при инцидента. 2 животинки изгубих, за които се грижих около 3 години. Въобще не бяха лоши, към всички приятелски бяха настроени животинките. Протестиращите представиха конкретни искания на кмета на курорта. Те исканията са ни безбройно много, но смятаме, че са нужни, за да се случи резултата да не бъде този, който беше преди няколко дни, а именно в центъра на Велинград да се намират трупове на натровени кучета, което е абсолютна варварщина в 21 век. Нещо, което е недопустимо. Исканията са ни следните: да се направи кастрационен център, който да се кастрират животните по най-хуманния начин, за да има справяне с популацията на животните, да се чипират домашните животни, защото, знаете, хората често си изхвърлят животните, те не могат да се проследят, защото не са чипирани и съответно няма наказания, просто едни бездомни животни, които по улицата, са следствие след това на травения. От общината също осъдиха жестокостта към животни и се ангажираха с конкретни мерки. Това нещо е умишлено и постигнаха ефект. Ето, има протест в Велинград, влезахме в националните медии, Аз по най-лошия начин бях очернен. Това за мен те си го постигнаха, но нека то грях да е на техната глава. Аз на моята глава грях нямам. Сега от тук какво се случи? Действително, този процес с бездомните животни, овладяването на тази цялата популация, се затрудняваме. Обикновено казвам ви откровено, не само община Велинград и много други общини, но пък от друга гледна точка се поставиха едни искания и най-вече ще имаме така партньорство и съдействие. Една от дамите, която беше тук, и тя създала неин личен приют, така че с общо усилие има една концепция, която ще се организираме и с тяхно партньорство и с доброволци. Надявам се да постигнем така един по-добър ефект и действително да имаме такава възможност да овладяваме популацията, защото бездомните животни проблема си е голям. Сутрин станеш, отиваш на последна спирка и виждаш в един кашон 8 малки котрета. И какво ги правим тия котрета? Тия котрета трябва да се гледат. И оттам насетне действително има приют. Приютът и той е пълен. Сега трябва да се работи в тази посока и се надявам, че с доброволците ще направим сега една група. Те имат така опит в някои други общини какво се е случило и надявам се да се помогне в тази посока. Хората искат да чуят кой е виновен. Аз настоявам да се разбере кой е виновен. В крайна сметка, като се разбере кой е виновен, ще се разбере, че не съм виновен аз. Дано следствието си свърши работата и да излезе виновния. Но ви казвам, че Велинград не стои за това деяние и аз. Решено бе доброволци и общината да започнат съвместно действия по изпълнението на плана за решаване на проблема с бездомните кучета. В общината се създаде кастрационен център, защото проблемите тръгват от нерегламентираното развъждане на домашни животни. Проблема с кастрациите за мен е най-наболелия. Хората не си кастрират животните. А докато мерките бъдат реализирани, хората остават в очакване отровителите на животни да бъдат разкрити.